Джатака за неблагодарността. С думите на неблагодарния, каквото и да дадеш, започва тази притча. Отдавна, много отдавна, когато царувал Брахмадата, Бодхисатва се родил във вид на слон. Тялото му било бяло и блестящо като сребро. Очите му, подобни на брилянти, се приливали в 5 различни цвята. Устата му напомняла къща и ярка куприна. Надарен с 10 съвършенства, той въплащавал висшата красота и предвождал стадо от 80 000 слона. Както бродил с стадото по Хималайските гори, Бодхисатва узнал, че оскверняването е неизбежно, ако не се отдели от стадото. Той се отделил в гъста гора и насочил всичките си мисли към доброто. Нарекли го Силванга Раджа, което означава цар на слоновете, предан на доброто. Веднъж в Хималайските гори се загубил един бенаресец, който изкарвал прехраната си, като събирал горски плодове и бивници от умрелите слонове. Попаднал в гъсталаците, той толкова се запрял, че се изплашил и заплакал пред очите на смъртта. Бодхисатва чул и решил да му помогне. При неочакваната поява на слона, бенаресецът се впуснал да бяга. Слонът се спрял. Този див слон седи смирен, когато аз бягам, и тръгва, когато аз спра. Сигурно иска да ми помогне, мислял си бенаресецът. Бодхисатва попитал: човече, защо бродиш из гората и плачеш? Господине, отвърнал бенаресецът, не знам къде е юг, къде е север, и викам от страх пред неизбежната смърт. Слонът завел бенаресеца до своето жилище и го приютил за няколко дни. Хранял го с всевъзможни плодове и гостът бързо възстановил силите си. Тогава Бодхисатва го сложил на гърба си и го понесъл към горската пътека, където минавали хората. Бенаресецът си помислил: трябва да запомня добре това място. Този слон е много хубав и има хубави бивни. Щом го завел на големия път, Бодхисатва казал: отиди си с мир, добри човече, и внимавай, на никого не казвай къде живее. Още щом си отишъл вкъщи, бенаресецът се отправил към пазара, за да разпита търговците колко струват бивниците на жив слон. Щом узнал, че костта на жив слон се цени десетократно повече от костта на умрял слон, взел една пила и се отправил към гората, където живеел слона. Като видял бенаресеца, слонът попитал: какво те води насам? Бенаресецът започнал да се оплаква от тежкия си живот и от бедността си. И като пристъпвал от крак на крак, малко гузно казал, че е дошъл, за да помоли слона да му даде едно парченце от бивника си, за да може с парите от продажбата да нахрани семейството си. Бодхисатва седнал на земята и услужливо предложил единия си бивник. Ето, вземи, но не мисли, че аз не ценя бивниците си. Те са ми много необходими. Но за мен 100 000 пъти по-важно е да услужа на нуждаещия се, казал слонът. Бенаресецът взел парче от бивника и се отишъл. Когато парите от подаденото парче свършили, той отново взел пилата и се отправил към леговището на слона. Започнал да го моли: господине, едва успях да покрия дълговете си с парите от твоя зъб. Благоволи да ми дадеш целите бивници. Бодхисатва почтително пригънал двата си предни крака и позволил на човека да вземе двата му зъба. Но бенаресецът не се задоволил само с това. За трети път се отправил в гората и поискал им последните малки парченца от бивниците, които останали неизрязани преди това.
потъналият в злина бенаресец се хванал за хобота на слона и се качил на огромната изящна глава. Започнал всички сили да пили остатъците, които разкъсвали месото, а за да може да стигне до самия корен на мирниците. Като извършил недостойното си дело, бенаресецът тръгнал обратно към града. Но едва се скрил от очите на Бодхисатва и под краката му тази плътна твърда земя, която носела страшната тежест на световната планина Хималая, се затресла и се заклатила. Тя нямала сили да понесе страшната тежест на човешкото злодейство. От недрата на всички големи и малки чистилища изригнали нагоре огнени езици, като саван обвили изверга, който предал приятеля си. Когато този нечестив човек потънал в червото на земята, гилите на дървото, която всичко видяла, казала: на неблагодарния човек, каквото и да му дадеш, все му се струва малко. Той е готов да предаде дори приятеля си. А Бодхисатва останал правилен през целия си живот и когато изтекал определения му срок, преминал в друго рождение, съгласно натрупаните.